Христос воскресна! Наистина воскресна! Продължаваме с 15 глава от Евангелието според Матея. Тогава дохождат при Исуса Йерусалимските книжици и фарисеи и казват: защо твоите ученици престъпват преданието на старците, понеже не си мият ръцете, кога ядат хляб? А той им отговори и рече: защо и вие престъпвате Божията заповед заради вашето предание? Защото Бог е заповядал и казал: учите баща си и майка си, и който злослови баща или майка, със смърт да се накаже. А вие казвате: който каже на баща си или майка това, с което би се ти ползвал от мене, е дар, е Богодар, той може и да не почете баща си или майка си. Тъй нарушавате Божията заповед заради вашето предание. Лицемерци, добре е пророкувал за вас Исаия, казвай: той народ се приближава до мене с устата си, ме почита с устните си, а сърцето му стои далеч от мене, ала напразно ме почита, проповядвайки учение заповеди човешки. И като повика народа, рече им: слушайте и разумявайте, не това, що влиза в устата, осквернява човека, а онова, що излиза из устата, то осквернява човек. Тогава учениците му се приближиха и му рекоха: знаеш ли, че фарисеите, като чуха тая реч, се съблазниха? А той отговори и рече: всяко садиво, което Моят Отец Небесен не е насадил, ще се изкорени. Оставете ги, те са слепи водачи на слепци, ако пък слепец слепеца води, и двамата ще паднат в яма. А Петър отговори и му рече: разясни ни тая притча. Исус им рече: и вие ли още не разбирате? Още ли не разбирате, че всичко, що излиза от устата, минава в корема и се изхвърля навън? А онова, що излиза из устата, иде от сърцето. То именно осквернява човека. Защото от сърцето излизат зли помисли, убийства, прелюбодеяни, блудства, кражби, лъжи свидетелства, хули. Това осквернява човека. А яденето с неумити ръце не осквернява човека. И като излезе оттам, Исус замина за страните Тирски и Сидонски. И ето, една жена хананейка, като излезе от ония предели, викаше към него и казваше: помилуй ме, Господи, сине Давидов, дъщеря ми зле се мъчи от бяд. Но той не отвърна ни дума, а учениците му се приближиха до него, молиха го и казваха: отпрати я, защото вика подирени. А той отговори и рече: аз съм пратен само при изкупените овци, при загубените овци от дома Израил. Но тя, като се приближи, казваше му и думаше: Господи, помогни ми. А той отговори и рече: не е добре да се вземе хлябът от чедата и да се хвърли на псетата. Тя каза: да, Господи, ала и псетата ядат от трохите, които падат от трапезата на господарите. Тогава Исус и отговори и рече: о, жено, голяма е твоята вяра, нека ти бъде по желанието ти, в този час дъщеря е оздравя. Като замина оттам, Исус дойде при Галилейското море, възлезе на планината и седна там, и дойде при него много народ, който имаше с себе си хроми, слепи, неми, недъгави и много други, и ги сложиха пред нозете на Исус и той ги цели. Тъй, че народът се чудеше, като гледаше неми да говорят, недъгави да оздравяват, хроми да ходят и слепи да гледат, и прославяха Бога Израилев. А Исус, като повика учениците си, рече: жално ми е за народа, че 3 дни вече стоят при мене и нямат какво да ядат, пък да ги разпусна гладни, не искам да не би да им прималее по пътя.
А учениците му казват, отде да вземе в пустината толкова хляб, за да нахраним толкова народ. Исус ги попита, колко хляба имате? А те отговориха, 7 и няколко рибки. Тогава заповяда народа да насяда на земята и като взе 7-те хляба и рибите, възблагодари, разчупи и даде на учениците си, учениците на народа. И ядоха всички и се наситиха и дигнаха останалите къши 7 пълни кошници. А они, които ядоха, бяха 4000 души, освен жени и деца. И като разпусна народа, влезе в кораба и пристигна в пределите Магдалински. Амин. Амин. Да, да. Фарисеите продължават да следват Исус, да го провокират и да търсят начин да го хванат в някоя дума в нарушаване на закона, за да го обвиняват, защото с поведението си показваха, че го мразят и търсят начин да го хванат. И като видяха, че неговите ученици едат без да си мият ръцете, а в преданието, което не е в закона, а е предание измислено от старците, че преди да ядат всички хора трябва да си мият ръцете до лактите, което в закона не го пише, това е техно предание. Това, че си мият ръцете, няма нищо лошо. Дали брат Жоро ме заведе в едни хора, които тия жени са българки, но са женени за еврей. И като влезнахме вътре, и аз седнах там, заповядай, и те ме гледат очудени. Ама брат Петре, ти няма ли да отидеш да си измиеш ръцете? Какво значи това? Ами тук така е прието. Щом прекрачиме прага, веднага трябва да отидем да си измием ръцете. Това няма нищо лошо, това е хигиенична така защита. Обаче колко и да си мием ръцете, ако сърцето ни е цапано, няма да ни ползва. Няма да ни ползва. Но не е лошо като такъв обичай. Но понеже търсеха начин да го хванат за нещо, защо твоите ученици не си мият ръцете преди да ядат хляб? Исус им отговори. А защо вие сте измислили едно предание, друго предание, че ако някой има баща или майка, които са в утеснение или са гладни, или имат нужда да кажем и сега да им се плати тока или парното, тогава не е имало ток и парно, но това предание е такова, че вие казвате, вие учите народа, това, което ти, тате, майко, би се ползвал, е обречено на Бога. И така по този начин нарушавате Божията заповед. В днешно време е по друг начин. Искам да ви помогна, ама трябва да дам десятък църквата. И това е същото. Същите фарисеи и лицемери. Тия пари, които можеш да дадеш на майките и на баща ти, да им помогнеш, ти ще ги дадеш десятък. Иначе, според там една лъже пророчица от Еквадор, заминаваш директно за ада, ако не си дадеш десятък. Обаче ние пеяхме една песен, че Господ ни иска целите, не само десятък. И така, с това предание, вие нарушавате Божията заповед, която казва, почитай баща си и майка си. Не само да ги почиташ, мили тате, мила майчице, това не е такова почитане, а когато са в утеснение да помогнеш на майка ти, да помогнеш на баща ти,
да им помогнеш. И проповядвате, както е казал Исаия, заповеди човешки. Заповеди човешки. Учение човешки. В България момента е пълно с заповеди човешки. Наредби човешки. По всички евангелски църкви, православни и католически имат човешки заповеди. Ако на този ден не ядеш това или не правиш онова, край. Това ли е най-важно? Какво ще ядеш на този ден и какво ще пиеш на този ден? Има такива заповеди, наредби. Сега се яде това, сега се яде иначе. Сега на този празник трябва да се надбегваме с конете, но на празник трябва да си гадаеме момичетата, коя за къв ще се ожени. Това са заповеди човешки, нема ги в писанието. Също той с евангелските църкви. Ако говориш езици, ти си кръстен с нечист дух и нямаш работа между нас, не може да ти дадеме Господна трапеза. Ако не говориш, не може да ти дадем Господна трапеза. Това са заповеди човешки. Пише ли в Библията нещо? Пише ли в Божието Слово, ако не говориш езици, нямаш право да участваш в Господна трапеза? Питам ви вас. Пише ли го? Ами нема го. Пише ли го обратното? Ако говориш, нали, езици, немаш право да участваш в Господната трапеза. А това съществува днеска в евангелските църкви. И ако идеш в баптистка църква и кажеш, аз говоря езичка, а не, не може. Не може. Настрани. Ето това са човешки заповеди, наредби човешки, които ги нема тук в Библията и по този начин се нарушава... Какво се нарушава? Нарушава се една Божия заповед. Да бъдем всички едно. Ние се разделяме и викаме Господ ни дели, нали, на баптисти, методисти и конгрешари. Нема такова нещо. Ние сами се делиме от човешките наредби и заповеди и от техните устави. В уставите им е записано това. А тия устави противоречат на Божието Слово. Ето това са човешките заповеди. И когато всички, некои, не всички, некои хора от дадена църква изпълняват ето тая заповед, човешка, или тоя устав, човешки, те нарушават Божията заповед. Може да ми се сърди негово светещо патриарха, но когато той беше митрополит, го попитаха, може ли да се помоли за умиращия този папа Иоанн Павел II? Не могат. Защо? Божията заповед казва, дори да ти е враг, молете се за враговете. Да, ама канона не позволява. Какъв е този канон? Човешка заповед. Канона не позволява да се молиме за католици и протестанти. Канона не позволява. Какъв е този канон? От кого измислил? От Бога ли? А Бог казва да бъдат всички едно. А ние се седелиме от каноните. Други имат па други канони. Ето ги човешките заповеди, които разделят християните. Ти от нашите ли си, да не говориме за такива пак, които не пазят съботата и други човешки наредби, които нямат общо с Божието Слово. Учениците му казаха, знаеш ли, че фарисеите се съблазниха. Съблазниха се от тия думи, като им каза, че изпълняват човешки заповеди. И какво отговори Исус? Всяко садиво, което мой отец не е насадил, ще се изкорени. Всяко дърво, което дявол е насадил, ще бъде изкоренено и изгорено. Затова и ние трябва да внимаваме какво садим. Какво садим и какво сееме. Дали сееме Божие Слово, или сееме човешки поучения. Или сееме човешки поучения. Дали казали се сега по телевизията, че
Онзи ден казаха 30%, вчера оля ден са казали 50% от българите вярват на Ванга. Какво е Ванга? Какво представлява? Една магиосница. Една врачка. И когато свещеници или пастири говорят за Ванга, че тя е, еди каква си, какво правят? Заповеди човешки и човешки поучения. Тук искам да ви кажа нещо, което сигурно надявах се, че Панчо ще го изкоментира тук като информация. Знаете какво стана с тая катастрофа на магистрала Тракия. Тая фирма има още една катастрофа. Аз съм пътувал с тази фирма и знаете ли най-честите им курсове до къде са? До Петрич. До Петрич правят реклама на Ванга и там народа тича да се кланят на гроба на Ванга. Какво е това? Капище! В Ванга това е... Това не е църква, това е капище. Представяте ли се на местото на Йоан Кръстител? Не беше ли, не, на Света Богородица Ванга, па на местото на Йоан Кръстител, Нешкаробе е нарисувано там. Аз съм гледал по телевизията. Е, това какво е? Това е капище. Капището на Свилен Русев. И народът търчи там и се кланя. И тая фирма още има да пати. Защото вози хората там постоянно, печели пари. Но доколкото знам, собственика на тая фирма беше главен редактор на църковен вестник. И той зареза църковния вестник и се юрна в бизнес. Ето резултатът. Ето какъв е резултатът. Сутринта преди катастрофата, на 13-ти сутринта, аз сънувах сън, че много хора тичат. Един рейс идва, застава и там на автогарата и ще пътува за София. И много хора тичат и се блъскат да се качат. А някои други хора стоят малко по-настърни и на тях се чу глас. А вие не се качвайте на този автобус. Има автобус за София в 8 часа, а той беше в 6. А вие не се качвайте. И аз съм сигурен, че Бог е предупредил някои наши брати и сестри от Бургас да не се качват този автобус. И сега, пътя е идеален. Автобусът е нов. Всичко е добре. Обаче, има ли катастрофа? Има. Защо? Защото Библията пише. Бог знае за всяка катастрофа, която става по света. Бог знае. И Той знае предварително, че стане такава. И сега, той е виновен, он е виновен, сега мадруват, нали, специалисти, министри, не знам какви, какво има да мадрувате. Покайте се, защото, ама олеле, тия хора загинаха, Бог да ги прости, нашите са болезнования и така нататък. Но, какво да кажем ние християните? Мислите ли, че тия 6 души бяха най-грешните българи? Не, но ако не се покаем всички, като тех ще загинем. Това е истина. Това са думите ли са. Ние ако не се покаем, като тях ще си заминем. Има още това трябва да се каже от телевизията. Това трябва да се каже от министъра и от президента. Народ е български, ако не се покаем, като тях ще загинем. Защото няма причина, а има катастрофа. И едната кола е здрава, и другата е здрава, уж се оправдава жената, че е блокирал това управлението. Но се казва, че нищо не е блокирал. Какво е станало? Дявола е бутнал малко настрани, не се знае кой кого е ударил. И хоп, от един малък удар, толкова. Кормилото е изкривено надясно, така че е отишъл в канавката автобуса. Изплашил се шофьора, завил е надясно и е влязъл в канавката. И е паднал на... Шофьора се е оплашил от леката кола на автобуса. А с нощите
Вярвате ли? Аз не го вярвам, бе, пати. Аз съм карал ЗИЛ и покрай мен минават коли, ама въобще не ме е страх. Защото ако ме бутне ЗИЛа, ще го помете. И си карам, и си гледам пътя. Ни на лево, ни на десно. Дали се е завило така, какво е станало, Господ го знае. Но дявола го е направил, за да избие тия хора. Това е истината. Ние сега търсиме, ето вика народа по двол теле, да открием. Ще видим какво ще открият. Важното е, че тия хора са загинали. Още по-важно е, че аз чух сутрита в 6 часа, че Бог предупреждава там в Бургас да не се качват на този автобус. Какво значи да не се качват на този автобус? Че това нещо е планирано от дявола и той ще го извърши. Но Бог му е позволил. Защото не знаем и тия хора къде са тръгнали, дали не са хулили Бога вътре, дали пък може би и за това, че собственика си е зарезал духовната просвета и е тръгнал да се нарази бизнес. И това му е втора катастрофа за два случая. Кажи се, страха ли? Кажа с нощи в кръстните новини показаха, че в този автобус е имало вярващи хора. Къде? Вярващи. Така. И ги даваха, те снимаха там с една камера и казваха: Господи, благодаря ти, че ние не сме ранени. Те бяха мъже, които казваха: ние с Бог пътувахме, значи Бог е опазил тия вярващите, които са били вътре, защото ги даваха и те благодаряха. На благодаряха, че ги опазиха. А може точно те, Господ да им е казал: не се качвайте в този автобус. Ама ние не бяха ранени, здрави хора. Той ги е опазил, въпреки това. Те половината са здрави. Искам да ви разкажа за една такава катастрофа на времето. На Виктор Вирчев, баща му, беше шофьор на Балкан Турист. И сестрата на Виктор Вирчев сънува сън, че те пътуват с баща си. Един ангел пише по асфалта: SOS, SOS. И тя казва: стане на баща си, на майка си сутринта, дали те са на морето, той трябва да тръгне. И жена му казва: нема да тръгваш. Направи се на болен, нещо измисли, не тръгвай. Но това как нема да тръгва, бе? Веднага ще му волят, а другия ден ще останем без работа, какво ще ядем? Абе, ще останеш без работа, но ще си жив, бе, не тръгвай. И тогава Жането казала: майко, аз ще се кача до баща ми и заради мене Господ ще опази и татко. Качва се Жането в колата и става катастрофа и там на Дяволската река се забива долу в тинята и Жането и баща й си завинах. И сега ме питат: защо Господ не ги опази? Ма нема да ги опази. Господ като казва, предупреждава: не се качвай, не се качвай, ма Господи, ти ще ме опазиш. Нема да те опази. Ама нема. Е това ти ще ме опазиш е изкушаване на Бога. Запомнете го това. Тръгнеш ли и загиваш. Ако Бог те е предупредил да не тръгнеш и ти тръгнеш, загиваш. Ето аз съм предупреден, когато бех в Чили. Веднага тръгвай за София, защото останеш ли със следващия полет, ще загинеш. Веднага тръгвай. И аз тръгвам. И на следващия полет хората от Венецуела, от Каракас виждат самолет, са бива в океана. Аз трябваше пътувам с този самолет. Това беше края на ноември, там некъде беше. Какво ще се да стане с мене? Ми загивам. Бог те предупреждава, тръгвай веднага или не се качвай на това самолет. Верно, Господ ни пази. Ама кога ще ни пази? Когато сме послушни. Когато сме послушни. Ето, те и Господ ги опазил. Но е имало нещо, защото това, за да ми се дава сутрета в 6 часа, не се качвайте на това самолет. След 2 часа има друг самолет за София. Автобус. Некой не са послушали и са изживали тая традиция. Пак Господ ги опазил, са вярващи. Но сигурно има и такива, които не са се качили на самолет. Но някои от роднините на Вирчеви
е сънувал един сън, два изкопани гроба, но не се е виждало кой е погребан в гробовете. Ами майка му. Да. Майка му е сънувала този сън. Значи, жането сънува този сън на СОС, а майката сънува два гроба. Същата нощ. И го молят, не дей, не се качвай на колата. Остави я. Нека друг да... Не. Не. Господ ще ме опази. Нема да те опази. Нема. Там има един останал жив само. Моля? Целият автобус е останал един жив. Е, той, който е бил най-отзад. Който е бил най-отзад. Така. Затова съблазниха се. И много хора се съблазняват, когато не им кажем истината. Ами да се съблазняват, какво да ги прави? И кои са тия, които отец не е насадил? Еми всички синове на дявола. Ние, нали, често говорим тук, че трябва да се молим и за всички човеци. Така е. Обаче има човеци, които синове на дявола. Те са антихристи, те са богохулници, те са техните сърца, те всички ние сме до един по плът синове на Адам и Ева, нали, потом. Обаче по дух има два вида човеци. Има човеци и синове на Бога, има човеци и синове на дявола. Тия синове на Бога и на дявола са тук в църквата. Те не са, те са и в народното събрание, те са навсякъде. И едните и другите. И едните и другите. И когато дойде краят, всички ония, които са насадени от дявола, ще се изкоренат. Така ще сте, това пише Господ. Ще се изметат и ще се изкоренат. И затова е важно ние какво сеем. Ние какво сеем. Дали сееме Божието Слово, или сееме разни човешки предания. Нали? Много хора си мислят, че благовестно. Нали? Аз съм и казвал, отивам на село, почвам да им говоря на хората, те се натрупаха, събраха се, аз се радвам, слава на Бога, хората вярват, слушат ме, слушаха. И накрая един Димитър вика, да бе, има нещо, вика бе, в Иванга имала трето око. Абе, до сега, какво ти говоря на тебе бе? Другия Йордан, да чу. Ай, Петре, абе, има нещо, вика, знаеш ли, че на Нистерови почина майка му, на, каза ми името, аз го забравих, това момче, е имал някакво видение, знам, че Бог му е давал някакво видение и майка му починала. И сега, на някой човек там от селото било открито, че тя се е преродила и в момента, вика, работи в плод и зеленчук в Китай. Аз го питам. Йордане, ама кога почина тя? Преди един месец. И сега като се е преродила много бързо, от бебе е станала на 20 години да стане там продавачка. И той е, верно бе. Верно бе, как може? Ама какво вярвате вие? Знаете ли колко народ вярва в прераждане в България? Yeah. И хора, които съм ходил с тех на Рилския манастир, и там ме питат, ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Вярваш ти, ходи на църква, ходи в Евангелска църква. Ти, брат Петър, много ли си сигурен? Сигурен, защо? Защо така казва Божието Слово. Ти приемаш ли, че това е Божие Слово? Ай, приемам. Ема тука пише. На човек е дадено един път добре и после съд. Нема прераждане. Край с прераждане. Ама не, некои казват, че е имало прераждане, ама тия стихове от Библията, където се говори за прераждане, гръцките преводачи ги били изрезали и ги махнали. Еми то може и други да си прибавите, вие ще кажете гърците са ги махнали. Има и друго такова учение, че само пастирите, апостолите и епископите имали право да участват в Господна трапеза. Народът няма право. И аз ги питам. Тук Исус казва, вземете и яжте,
разделете го помежду си, вземете и пийте от нея всички. А думата всички са я прибавили, вика гърците. И иди, обяснявай на тия хора, че не е така. Той си знае, че гърците са прибавили към Библията всички. Има и други неща, да не се разпростираме. Мормоните са прибавили в Откровението 20 стихове. И като ги питам, кой ви позволи да прибавяте 20 стихове? Еми един вярва така, друг вярва, иначе няма проблеми. Е, ще видите дали няма да има проблеми. И тук са тия знаменателни думи на Исус. Още ли не разбирате, че всичко, що влиза в устата, минава през корема и се изсвърля навън? А онова, което излиза из устата, иде от сърцето, то именно осквернява човека. Защото от сърцето излиза какво? Зли помисли. Фарисеите и садокеите имаха зли помисли и следваха Исус със зли помисли. Как да го хванат? В коя нещо да го хванат, за да го обвиняват? Те бяха пълни със зли помисли, а си миеха ръцете до лакти. И каква полза, като си миеш ръцете до лакти, те си пълен със злоба и със зли помисли. Следващата глава ще говорим, ще видим там. И садокеи, и фарисеи го изкушават, пълни със злоба, а казват, не са си измили ръцете. И така, зли помисли, убийства, прелюбодеяния, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули. Това осквернява човек, а яденето с неумити ръце не осквернява човек. И като излезе оттам, отида в тирските и сидонски предели. Това е Финикия, езическа Финикия. Това е, може би, единственият случай, където е описано, че Исус е напуснал границата на Израел и отива в Тир и Сидон. И там го среща една жена, финикийка, или тук е написано хананейка. Дали, вие знаете, че Бог беше заповядал на Израел да унищожат всички хананейци. Но тя или от нейния дом са останали такива хананейци. Дали, вие си спомняте, че Господ ги предупреди, че докато съществува Израел, те ще имат проблеми с тях. И те имат. Дали, едни от тях са в Газа, други са между палестинците и те сега си имат проблеми, защото тия племена Бог беше казал да ги изтребят, защото са минали границата на позволението. Чашата е преляла от такива гнусни грехове, хвърляли си децата там на някакъв бог в огъня да горят децата и да принасят деца в жертва. И тая жена викаше, обаче Исус не отговори. Но тя продължаваше да вика. И вижте как вика, Господи, сине Давидов, признава го за Господ, признава го за Давидов син. А хананейците читат Давид за най-големия враг, но тя отива при него и знае, и вярва, и вярва, и е видяла и чула толкова свидетелства за изцерени, колкото доведоха при него всичките ги цери. И вика, сине Давидов, тъщеря ми зле се моли от бяд, смили се за мене, той обаче не й отговаря. Но тя продължава да вика, Господи, помилвай ни. И тогава той отговаря, не е добре да взема хляба от чадата и да ги хвърля на псетата. Трябва да знаете обаче, че по това време евреите са наричали всички останали народи псета.
всички останали народи, които са били около Израел, са ги наричали кучета, псета. И точно за това Исус го казва, за да чуят фарисеите, които винаги го следват. Нали? Те са Божия народ, а пък тая жена е от псетата, от кучетата. Да, Господи, но и псетата ядат от трохите, що падат от трапезата на господарите им. Тя не казва, че това не е вярно. Тя не се обижда, не казва как така, откъде накъде ще говори, че ние сме псета, хананайци. Признава и не се оправдава. Но вижте отговора. Господи, да, така. Не бива да се взима хляба от децата и да се дава на псета. Но и кученцата ядат от трохите, които падат от децата. Да, в друг превод. Тогава Исус и отговори и рече, о, жено, голяма е твоята вяра. Нека ти бъде по желанието ти и воля част, дъщеря е оздравя. Какво беше това? Изпитание на вярата. Тя демонстрира вяра, че той Исус е син на син Давидов. А това означава, че той е Месията, който идва от Давидовия корен. И за да изпита вярата и той мълчеше, но тя продължаваше да вика. Некой път и при нас се получава така. Викаме, нема резултат и ние се отчаиваме. А Господ иска да продължим да викаме. Да викаме отново и отново. И да изповядваме, че Той е Божия Син. Че на Него е дадена всяка власт на небето и земята. Когато дойде в Галилея, при Него дойде много народ, който имаше със себе си хроми, кроми, слепи, неми, недъгави и много други. И ги сложиха пред нозете на Исус. И Той ги изцели. Аз съм слушал много проповедници казват. Тук там Исус е изцелил някой болен. Тук там. А тук какво е? Хиляди. Един, двама и други така, айде махайте. Да, да, хиляди. Отивайте. Всичките ги цари. Тъй, че народа се чудеше, като гледаше неми да говорят, не тъгави да... Момент. Да оздравяват. Да оздравяват. Хроми да ходят и слепи да гледат. Да, и това е Исаия, това е пророкувано от пророк Исаия, че всичко това ще се изпълни, когато Исус дойде и Той, Господ, ще бъде с Него и така ще бъде. Слепи, неми, недъгави и други ще бъдат изцелявани. И народът се чудеше, като гледаше, неми да говорят, недъгви да оздравяват, хроми да ходят и слепи да гледат и прославяха Бога Израилев, за разлика от фарисеите, които се чудеха как става, с какви сили и търсеха начин да го хванат, че нарушава закона, за да докажат, че той изцерява чрез някакви други тъмни сили болни. И по-надолу ние четеме за нахранването на 4000 души със 7 хляба и няколко рибки. Вие си спомняте, че когато Исус беше изкушаван от дявола в пустинята, Сатана, когато огладня, показа, ако си Божий син, направи тия камъни да станат на хляба. Няма нужда от камъните. Исус е Божий син, казва, да станат хлябове и хлябовете се явяват. Елементите, от които се състои хляба, са около нас.
Ние не виждаме какво правят ангелите, но ангелите един носи въглерод, другия водород, събират се и става хляб. Той казва и то става. Само че тогава не беше времето. Тогава той каза да не изкушаваш Господа твоя Бог. Затова и когато Ирод по-късно ще му каже направи некое чудо, той няма да му обърне внимание. Изобщо няма да му отговори нито една дума, защото Ирод вече е мъртъв. Небесните места след убийството на Йоан Кръстител, Ирод е мъртъв. И много хора има, които са мъртви поради греховете, които са извършили, убийства и други грехове. И ако искат да възкръснат и да се съживат, трябва да застанат и да изпълнат Божието Слово. Ще изповядам греховете си пред моя Господ. Ще изповядаме греховете си, моля ми да ни прости греховете и тогава ще оживеме. И ядоха и се наситиха и пълни 7 големи кошници напълниха с остатъци от това, което са яли 4000 души, освен жените и децата. И като напусна народа, влезе в кораба и пристигна пределите Магдалински. Амин. Така, ако имате въпроси към 15 глава, имате думата. Подкрепете ме в молитва. Имам високо кръвно, сериозни проблеми с сърцето. Стомаха, постоянно главоболие, слабея. Ердин. Ердина и аз имах високо кръвно, намалих яденето и кръвното се намали. По-поманичко, може по-често да се яде, но тая седмица, като почна от Великдента до вчера, само пържоли, агнешко, не знам какво и с нощи кървото пак хвъркна. Значи сами трябва да си бъдем регулатори. Но ще се молим, защото може да има някакъв процес в тялото на Гергин. Имам ларингит следствие на грипен вирус. Това е диагнозата на професор Досков. И дълго време гласът ми е пресипнал. Молете се лекарят над лекарите да ме изцери съвършено. Също и моята дъщеря, която е болна от грип. Милост Господи, опази сестрата и дъщеря и от този грип. На нея и трябва гласа, защото учителка по пеене трябва да дава тон на децата. Ако желаете да се помолим, ако е Божията воля, Господ да издигне тълковател в това събрание, на които говорят на езици ясен. Добре? Съгласни ли сте? Да. Амин. Амин. Но, за да има тълковател, трябва да се говорят езици. Как ще има тълковател, като никой не говори? Ако някой ги изпълни Святия Дух, прекъсвайте ме, почвайте да говорите на ни. Има значение. Аз ви казах, няколко примери имам. Ето опит. Но когато дойде отгоре, не когато ние командваме Бога, а когато то дойде отгоре. Брати и сестри, имам здравословна нужда. Моля ви, молете се Бог да ме възстанови, да ми възстанови здравето и да отнеме болестите от тялото ми, сестра Здравка. Амин. Сега, ако някой говори език и говори език и няма тълковател, апостол Павел казва такъв да, какво да направи? И да млъкне. Трябва да мълчи, ако няма толкова. Брати и сестри, молете се за моя син, който има детска церебрална парализа. Епилепсия. Бог да го въздигне и цари съвършено, защото само той може
Детето се казва Никола. За такова заболяване трябва покаяние на родителите. Съвършено покаяние, изповед на греховете. Отричане по мирния договор, отричане от наследствено обременение. Бог да ме изцери от автоимунно заболяване Евдокия. Милост за тази сестра. Никол, Бог да насочва за образование, вяра и във всички пътища, Никол. Бог да я благослови. Теодор, за работа и за съпруга. Според Божията воля. Амин. Йорданка, Бог да я цари от рак. След молитва при Петър Велев и Пламен Петров, вече всички изследвания са отрицателни, повече от половин година. Но получи инсулт и Бог да я цари и освободи напълно за неговото слава. Амин. Йорданка е получила инсулт. Ето, рака е изчезнал, а инсултите. Значи има нещо, причина, трябва да се покая, трябва да се изповяда, трябва да се очисти дома. През седмицата ходихме при една сестра там, вярваща, 50-та, ходи на запчето. И като имаш ли книги, такива, сатанински, на Дан Браун, на Петър Дънот, на Ванга, други, не, никакви такива книги няма. И почва ние да отваряме. Отваряме вътре подигравки с Исус Христос. Отваряме друга подигравка с Света Богородица. Отваряме друга подигравки с апостоли. Тя си в една заглава. Ма как е възможно? Възможно е. Възможно. Три чувала. Ето. А вътре се чувстваше страхотно напрежение. Там майка е болна, нали? Тя казва постоянно, гладна съм, не съм гладна, това не разиграва, това е демон. Помолихме се, още до небехме се помолили, когато изхвърлихме книги, тя века, атмосферата се очисти. Атмосферата се очисти. И като се помолихме, баба Мария се усмихна, добре съм, отивам да спа. Добре съм, Бог да ви благослови. Веднага се промени. Ама веднага. Обаче сестрата беше напълно съгласна. Сега ходихме в друг един дом. Художничка или пък някаква такава, как се казва, тия дизайнерка. Една толкова дебела книга и вътре. Художници, експресионисти, като отваряме вътре, хули против Исус Христос. Подигравки с Бога. Абе, сестро, какво държиш това тук в къща? Ама аз мисля, че съм вечела, но тя ми е учебник. Бъдема учебник, бе, това е да фърли го това. Вкарвате прокли, огледайте къщи си, молим се. Отиваме в двоето, ето тая жена е 50-та християнка, вярваща, ходи на зъбчета. Няма, всичко съм очистила. Три пълни, е толкова големи чували, с книги, в които има подигравки срещу Бог. Аз като го карвам това, вие не ми вярвате. Мислите, че аз съм и ме обвинявате, нали? Не вие, да е в други. Фашист съм бил, горел съм книги, не знам къв съм бил, като инквизитор и така нататък. Това, докато го държите в домовете си, ще имате проклятие. Колкото и да се моли, Илия Миланов да се моли, Пламен Петров, да дойде Берихим, няма да ви изцери Господ, докато в къщата ви има книга, в която се гаврат против Твоя Господ и Спасител. И тя стои там в библиотеката. Ами огледайте си библиотеката. Огледайте, ето, аз ви казах. Сънувам сън, на раквата се нал един кръстосвал краката там, един черен и си стои там. Сънувам сън, гледам път Господен, Библията, Библия за деца, всичко и по едно време живота на Исус Христос. Отварям живота на Исус Христос, нека в Германия.
И вътре подигравки са светиите, подигравки са апостоли. И това ми седи там в апартамента, някой ми го е подарил. Някой ми го е подарил, благодаря на Бога, че ми го откри. И то седи там. И във вашите домове съм сигурен, ама сигурен съм, ако отидем ще видите колко богохулни книги има в домовете ви. Богохулни! Богохулни! Отиваме сестра Нина. Нина, знаеш. С Димчо. Няма, тя е чистила сеч. Останала се Левски и Бот. Отваряме ние Левски, да прочетеме нещо. Васил Левски е първият български комунист. Вие вярвате ли? Васил Левски е първият български комунист. Абе, Нино, какво е това, бе? Аз знам, че Левски е в небето. Ма това е лъжа. И тая лъжа ти стои тук в това. Защо? Еми, защото е написано от комунисти. Ако е писано от фашисти, ще пише Левски е първият фашист в България. Или ако е от демократи, ще пише там, Васил Левски е първият демократ в България. Това ли трябва да пише? Макар че е Левски, изфърлен. Имам и аз една голяма книга, дебела, Живота на Васил Левски. Е толкова дебела. Е толкова дебела. Животът на Васил Иванов Кунчев Левски. И вътре пише, Васил Левски, чичо му, на сила го е замонашил. И го е поставил там да пее в храма. Обаче Левски се е разбунтувал, хвърлил е расото и изобщо не е вярвал в Бога и изобщо не се е причистявал. Не е вярно. В тази дебела книга го пише. Ама коя е авторката, защото и ние имаме много такива. Мерсия Макдермот ли е това? Моля? Англичанката ли е авторката? Мерсия Макдермот ли е авторката? Кой е автора? Да, да. Е, не знам кой е автора. Обаче в друга книга за Левски пише Иван Вазов. Иван Вазов пише за Левски. Лично от поп Тодор отидах в Златица и го попитах, ти ли изповяда Васил Левски преди да го обесват? Аз го изповядам. Какво стана? Извикаме пашата и аз се оплаших. Но като отидох при пашата, той ми показа Левски и казва, папа Сефенди, папа с Ефенди и приятел, Ефенди и приятел, нали? А папа с поп, стори с тогози според вашия закон. Какво ще правиш, разправи се. Според нашия закон аз трябва да го изправям и да го пречиста. Прави каквото знаеш. Левски беше наклонен да се изправя. Той изправя пред мен греховете си и ме помоли. Поп Тодоре, моля ти се, па поменувай ме в твоите молитви с името дякон Игнатий. Ако Левски не беше вярвал, щеше ли да кажа? Дякон Игнатий. И по-натом тази дебела книга пише, че Стоян Заимов, майта и Преображенски, и даже и Хайто пише ли такива работи за Левски, че искали да го изкарат, че Левски е бил вярващ и да го присъединят към вярващите. Е, това го пише в тази книга. А какво пише Хайто? Хайто пише едни спомени на Стоян Заимов и на Матей Преображенски, на отец Матей Преображенски. Той е монах-сътрудник на Левски, близък сътрудник на Левски. Една пролет. Преминахме през Балкана под връх Свети Никола. Знаете ли кой е това? Шипка. Шипка. Под връх Свети Никола. И точно там, под върха, Левски изпадна по веление. Коленичи, дигна ръцете нагоре към небето и извика, Господи,
Молят ни се, събуди тоя заспал народ и помогни ми да разчупа оковите на роба, пак тогас, ако искам, вземи ми душата. Тия хора са го записали. А, те нарочно го пишат да верва българския народ, че Левски е християнин. Ей, так, книга ми седи в къщата. Ей, как да? Трябва да се изгори. Трябва да се изгори. Това са антихристи. Антихристи, които изопачават историята. Левски е бил даскал и обучавал деца на родолюбие. Еми. В Карлово. Не може да го гласим, че е комунист. Не става за комунист. Ако става дума за Георги Димитров, да пишат. Да, Георги Димитров е комунист. Ама Левски не става. Васил Коларов, комунист. Така, къде стигнахме до тук? Господи Исусе, моля те и цари Цветанка от силната анемия. Нормализирай, моля те, състоянието на краката й. Милост за Цветанка, сестра Розалия. Коя е Цветанка? Моя приятелка. А, това е приятелка. Която е болница с много тежка анемия, 60 хемоглобин. А, анемия? Много силна анемия. Добре, ще се молим за тия хора. Вече ви казах, за Румен беше получил инсулт, цялата дясна страна, говора. Той доха жена му, дъщеря му, взетно, молихме се, тук се молихме 2-3 пъти. И Румен сега е много добре. Ходил е на екскурзия там до германския манастир. Всичко се е оправило, но така ми предложиха, по телефона се обадиха дъщеря му и жена му, да се молим и да му даде Господ спирачка, защото много отново е почнал да яде и има опасност, нали, да вдигне кръвното. А лекарите са му казали, че контролира кръвното, да не стига повече от 150. Защото може да се получи отново. Аз вярвам, че няма да се получи, защото Господ го е изцерил и пробива е възстановен. Но, добре е да сме внимателни и да се пазиме. Васил е също така много по-добре. Той може да ми се разсърди, но аз трябва да го кажа това нещо. В Англия там са намерили някакво учение. Затова внимавайте, защото ще дойдат такива учители, които проповядват човешки поучения и хората попадат под проклятие. Първата лъжа е, че Исус знае деня и часа, когато Той ще дойде. А Исус каза на учениците, никой, нито ангели, нито власти, нито сина, не знаят часа и деня. Обаче има едни учители, между които беше и брат Тодор Енчев, който ми казва на мен, не е верно, брат Петре, докато Исус е бил тук на земята, той не е знаел. Обаче като отишъл на небето, Господ Бог му е казал часа и минутата, когато ще дойде. Работата е в това, че няма такъв час и няма такава молитва. Разбирате ли? Това зависи от човечеството. Ако човечеството се разврати до такава степен, Бог Отец ще каже, отивай и ги пометите. Ако се покае, денът се отдалечава. Ако се развръщава и ако настане пълно отстъпление по църквите, Господ ще дойде, ще помете отстъпниците и ще си вземе своите. Това е едната лъжа. И затова може би тия неща се получават, те се говорят, нали, при адвентисти и при други, и като ги говорим и ги проповядваме, правим Исус лъжец. Исус казва, че Той не знае. Те обаче казват, Той знае.
Ама нали казвам. Нали? Така излиза. За другата не се сещам. Момента ще ви, ако се подсета, ще ви го кажа. Още нещо беха приели. Ходят в момента ми питат там, ама брат Петър, ама така ли, ама не е ли така. Да се молим и за моята племеница Румяна, сестра ми казва, нито е по-добре, нито е по-зле, но това те рече от 24 май ще влиза в болница, 24 април ще влиза в болница, Господ да се докосне до нея и преди да влезе в болница да й цари. Благодари ми на едната сестра Елена, тя е между нас, къде си, на брат Кирчо, съпругата, че я виждам. А, дали молихме се за тебе, че имаше проблеми със сърцето, сега е тука. Благодариме на Бога. Молиме си и за другата Елена, която е с рак, но е много добре. Ходи на църква. Даже като бехме на църква, там 3 часа аз стоях. Тя стоя 4 часа, аз не можа да изтържа. Една сестра Павлинка, която е майка на 4-месечно дете, има рак на белия дроб. Не знам какво стана с тая жена, ние се молим и за нея. Да се молим за сестра Добринка, която е на химиотерапия. Да се молим и за Сами, това момче, на което има киста в мозъка. Да се молим и за Макни от Торос. Също така за Кънчо от Торос, те са братя. За Кънчо от Торос има проблеми с простатата. Да се молим и за Валентина, за нейното пълно изцерение, за Анелия, тук я нема майка, и за Кристина, сестра Розалия, за Емилия и Кристина на Теменушка, за Николай, за пълно развързване, освобождаване, изцеляване за Николай на Марта, за Красимира да я освободи Господ от цигарите, алкохола, Доротея да я освободи от цигарите, Атанаска Господ да я освободи от парализът и Деси и Наско в Германия, Георги в Финландия, за Ина да се молим, за Деян, рак на кожата. За Генка, за изцерение и за Димитър, освобождение от цигарите, Снежана, за колената, коляното ѝ е по-добре, 2-3 пъти се молихме, сега не я боли коляното, да се моли за пълно изцерение, Иван Милков и децата му, Цветанка, сърце и косата ѝ, Господ да спре падането на косата ѝ, Димитър Ярчев за очите и за зъбите, Стоянка от Пловдив, натоварена, Соня да се върне при майка си, Калинка от Балчик с болки в ставите, Роси Галева, болки в костите, Цветана от Троян, също има болки в ставите, Соня от Ямбол или Стойна, болки в краката, сина и Наско болен от шизофрения, Стоянка има шум в ушите, Лидия и Васил за защита от магьосници, Стаменка, за Стаменка, за безсъни, има безсъни. И за един брат Антонио, за който сме се молили, той е 92 годишен от Италия.
имаше големи болки в ставите и костите, Бог ви цари, Той има доверие на нас и се моли сега да се молим и за Него, има перде на окото и диабет, но малко диабет, не в голяма степен. И така, ако има други, а тук майче има още бележки, извинявайте. Брати и сестри, подкрепете ме молитва за Светла, която е била изгодена от жилището й за спасение и покаяние, намиране на жилище сестра Бойка. Ама как ще ви изгонят от жилищата, бе? Какви хора сте, бе? Брати и сестри, моля, подкрепете ме в молитва за здраве, живот и мъдрост, спасение и работа за мен. Дано Бог очисти, очисти честа ми и името ми, да изцелена от изцеление от анемия и да ме моля ви простете ми за хулите към Бога и брат Петър след смъртта на майка ми, сестра Бойка. Да, прощаваме ти, Бойка, какво си ми хулила, Господа ти прости, аз ти прощавам. Брат Петре, да се помолиме за Теодора, на баба и сестрата. А къде е тази Теодора? Да, Теодора и тя е на мен. Къде е? Каза, че кръка я боли, куцала. Не може да дойде. Не може. А защо не може да дойде? Куцала, кръка я боли. Не иска да дойде. Така ми поръча и аз. Абе ние се помолиме, ама тя трябва да дойде да каже милост Господи. Виж, тявола я държи отстрани и не може да дойде. Брати и сестри, да се помолим и на Господа Исуса Христа да изгори и премахне израстъка на лявото око на дъщеря ми Яна. Здравка, амин. Брати и сестри, подкрепете ме молитва Бог да премахне пердето от дясното ми око, да усили слуха ми и да премахне болките в гърба ми. Бог да ви благослови, сестра, в Бога. Сестра Снежана, пенсионерката, моли да се застъпиме за дъщеря Анелия. Пионистката, бе, не пенсионерката. Молим за пълно духовно освобождение от нечисти духове на Анелия. Анелия обаче като чуе ни се сърди, защото тя счита, че няма такива духове около нея. Господи, славя те и те величая. Благодаря ти, Исусе, ваша сестра. Искам да благодаря на моя Бог Исус, който умря и за мен. Бях на изследване на сърцето ми, всичко е в нормални граници и сърцето ми е добре. Благодаря ти, Господи, ваша сестра. За изцелението на Цветанка, кости и стави, и Господ да даде най-необходимото за Николай. Амин. Росица, Бог да освободи нея и семейството й от дановизъм и да ги доведе при него и цари. Амин. Това е тази Росица.
Трудно е, но не е невъзможно. Заплели тоя дървина. Преди време жена от църквата, която се представаше за пророк, се моли върху ума ми и езика ми. От тогава понякога не казвам това, което мисля. Излизат други думи. Моля Бог да ми прости и да ме освободи Силвия. Ама аз ви предупредих, внимавайте с тия пророчици и помощници за кръщението, които идват и казват, аз кръщавам Святия Дух. Това е лъжа. Апостол Йоан казва, кой ще ви кръсти? Ето, Божия агнец, който понесе греховете на света, той ще ви кръсти със Святия Дух. Исус, кръвта на Исус, той кръщава. Чакай да ти положа ръце. На една конференция сме и брат Тодор, дето сяда тук, дето е получил инсулт сега, в една карта. Брат Петре, обажда ми се по телефон. Знаеш ли кой седи от дясната ти страна до тебе? Не знам. На кобрат Томов жена му, окултистка. И ставаме да се молим и тя. Може ли да ви положа ръце? Не, не може. Не може. Разбрахте ли ми какво става? Тая окултистка, жената на кобрат Томов, който беше главния тартор в България на окултистите и на магиосниците и говореше по телевизията, много ви моля, ако намерите яйце в къщата си, не го хвърляйте в течаща вода, не го хвърляйте в огън, защото магиосниците после страдат. Магиосниците, а какво правят магиосниците да ви пращат яйце в къща? Кобрат Тол, замина си. Казвам ви това, защото има по църквите такива, които направо са окултисти. Дойде един кореец в НДК-то, имаше Божия църква конференция, брат Павел го качи на амбона и той каза, аз бех до стената, до вратата, право. Салона, там кой салон беше, зала 3 ли беше, пален. Брата и сестри, това събрание е пълно с магиосници. А сега ще видите какво ще им се случи. И почна да се моли на корейски. И те започнаха да скачат като тапи по това и да бягат из вратата по край мен. Като тапи бягат. И тия хора са вътре в църквата, магиосници. И свъркнаха, очисти се църквата. Айде сега да се молим. Нападна благодат и си. Пред Бога ми говоря, видял съм го от тая Мария от Мирково. Когато се молим за болен, тя крещеше и викаше да умре този човек. Да умре този човек, разбира се. Е, такива хора има по църква. И те ги пращат, сатанистите. Горко им, горко им. Къде е сега Мария от Мирково, Господ знае. Дано да е извикала преди да умре, милост Господ. Добре, сега ще викаме към тия хора, Господ ги знае. Едно по едно нема да се молиме, Господ да се смили. Да, кажи, брат. Аз всичко говоря, какво пише тук, независимо от превода, не всичко разбирам, а и не от любопитство, само да уточня. Да, нищо, нищо, добре. 30 и 31 стих пише, че Исус Христос е седал на едно възвишение до Галилейското езеро, и големи множества са дошли при него. И той изцелява всички, който дойде при него. Така. Защото казва, който дойде при него, никой няма да върне. И пише така. И народът се чудеше, като гледаше как неми говорят, слепи проглеждат и прославяха излъгия Бог. И сега си мисля, дали тия хора, всички, които са дошли при него, са вярващи. Защото има някои стихи, които казват, че като видят чудо, човека повярва. После може пак да отпадне, но повярва. Дали са били вярващи и са прославили Бога, или са повярвали тогава? Това ме, дали... Това те тормози. Не ме тормози. Хубаво.
Хоразине, Капернауме. Ако тия чудеса и знамени и царения беха станали в Содом и Гомор, отдавна да са се покаяли. Горко ти Хоразине, горко ти Капернауме. Защото те видяха тия и не повярват. Видяха тия чудеса, а Капернаум, Исус е бил там в Капернаум на квартира известно време. И там са станали много чудеса. И от тия хора са видали много чудеса. И накрая какво им каза на евреите? Дойдоха и му казаха, Пилат, неси кръвта на жертвите, на галилейци с техната кръв. И Исус какво им отговори? Мислите ли, че тия галилейци беха най-грешните? Не, казвам ви, но ако не се покаяте, като тя ще загине. Не от Пилата, от някой друг. И ония, които падна Силоамската кула и изби 18 души, мислите ли, че беха най-грешните? Не, но ако не се покаяте, ще погинете. Покаяха ли се евреите? Не се покая. Загина 1 500 000 души. Защо загина? Защото не се покаяха. Видяха ли чудесата? Видяха ги. Видяха ли възкресението на Лазар? Видяха. Покаяха ли? Некои са се покаяли. И когато апостолите са проповядвали това, което Исус казва, когато видите Йерусалим за обиколен с войски, бягайте в планината. Бягайте в планината. Ако некой на нивата, да не се връща. Ако некой на къщния пост, да бяга. Обаче, когато Йерусалим е бил заграден с войски, и си спомням, някакъв Флор беше там, военачалник, нещо е станало в Сирия и той няколко дни е заобиколил. И той се оттеглил за Сирия. И е дадено възможност 10 или 20 дена тия, които са в Йерусалим, да бягат. И апостолите са предупреждавали християните, бягайте от Йерусалим. Но вместо да бягат от Йерусалим, тия, които са били разрушени градовете им, по-малките градове, те са бегали в Йерусалим. И не са послушали. И не са повярвали. Ей сега, като не вярват, какво да прави? А четеме там от историята, че са избягали християните, минали са Йордан, в град Пела, нали, оттатъка от към Йордания и Сирия, и всички, които са напуснали Йерусалим, са се спасили. И Господ, като каже нещо, сега продължаваме да говорим. Няма да ни спаси. Ако каже Господ утре, християни, напускайте София, бягайте, спасявайте се. Ама не, то това не е от Бога. Е, ако не е от Бога, ще се случи това, което Господ казва. Така, брат Христо, разбрали ми? Или нищо не разбрали? Опитвам се, брат. Не, не, не. Те няма да прославят Бога, не са... Те прославяха Бога. Ако не бяха го прославят, ако не вярваха, те нямаха да го прославят. Като говориш, така, каква ми дойде. Те прославяха Бога. Гледаха, по принцип, всички евреи вярваха по това време в Бога. Но не вярваха в Исус. Всички араби по света вярват в Аллах, но не вярват, че Исус е Син Божий. Те вярват, че Исус е пророк. А такава вяра няма да ги ползва. Защото казва апостол Йоан, който има отца, трябва да има и сина. Който има сина, той има отца. Който признае, че Исус е Син Божий, той признава и Бога. Ако не го признае, прави Бога лъжец. Прави Бога лъжец. Бог в Евангелията на три места казва, Той е мой възлюблен син, в когото е моето благоволение, не го слушайте. Той е мой възлюблен син. Той е мой възлюблен син. И човеците не искат да вярват. Тогава, като не признават, че е негов син, какво правят? Правят Бога лъжец. И какво да правиш с такива хора? Сега, ето, Бойка предлага постоянно хора, които не вярват, ама да се молим и за изцерени. Дай Боже, Господ да ги изцери. И други такива, да се молим. Молим и се, Господи мил.
Но когато един човек заявява, не вярвам в Бога, Исус не е Божий син и вие го предлагате тук да се молим за Него, това се нарича чародейство. Ние може да се молим и докарай го до покаяние. Но Бог така ги докарва до покаяние, че получавате ли инсулт, ли инфаркт, или нещо друго и вижда, че си заминават и тогава викат милост Господи. А когато му е добре, яде и пие, и ние да се молим, няма да стане. Това е чародейство. Изчаквам въпроса. Мога ли да питам към братите си, каква е един древен такъв материален проблем? Това от стари папки машинка се казва. Който намери стари, носете ги тук да закопчаем папките, да не се раз... Да не се разпилят, да не се върстават. Да. Добре, чудесно. Който който може. Добре, брат. И последно, брат Петре, по откровение ми е дадено да представям три неща, да не даде товар от тебе, да. С две-три изречения, като 10. Господи Исусе Христе, Сине Божий, Ти си ни казал, Господи, да представяме българския народ за покаяние, защото без покаяние ще изчезнем от тази земя. Дал си сън на брат Петър, че сме буреня саланива и с огън ще ни изгориш. Молиме Те също така да ни освободиш от духа на Ти Христа, който пречи на тия, които Ти си предознал, че ще повярват. Освободи ни, Господи. Молиме Те също така за защита на беззащитни, на сиромаси, вдовици, немотни, немощни, нищи, малоимотни, безработни, от овластени от Тебе, Господи, зли, нечестиви, алчни човеци, които знаят само сметките си, а не хаят за тези повече от 2 милиона българи, които са с по 200 лева месечно доход. Молим Те, Боже, да ни освободиш от тях, а докато ни освободиш, да ни защитиш, да ни не разкарат по съдилища. И всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Моите лични проблеми, аз като на брат Николай, каквото Господ вижда, че имам най-нужда да ми го даде и да не забравям да му благодаря. Сега искам да ви кажа, че преди години се молехме на нашите събрания. Господи, докарай българския народ до покаяние. Господи, докарай българския народ до покаяние. Господи, докарай българския народ до покаяние. И като друсна земетресението във Вранча, и като се разбегаха хората, и тогава някои хора се покаяха. Разбрахте ли ми какво ви казвам? И сега ние пак ще се молим. Господи, докарай софиянци до покаяние. Как е да ги докарат? Седат в ресторанта, ядат, пият, пушат и Господ да ги докара до покаяние. И Той така ги докара. Както ядат и пият, ще друсне, ще се разрушат масата, такова ще загинат маса на честивци и народа тръгва към покаяние. Това е така, Господ действа. Но Куличев е прав. Ние постоянно се молим. Моля Ти се да нема земетресение, моля Ти се да нема наводнение, моля Ти се да нема пожари, моля Ти се да нема катастрофи. Еми това е начинът за покаянието при Бога. Единият начин – доброволно народа да се покае, а за да се покае ние трябва да отидем в света, при хората и да им кажем да се покаят. Те ако не се покаят, те си отговарят. А ние си седим по църквите, слава на Бога, слава на Бога, пеем си, седим си тука и народът тъне в грях и в лъжа. И как да се покая това? Затова, като се молим и сега и казваме, Господи, докарай българския народ до покаяние. Господ ще каже, ти, Петре, отивай утре на Витошка и почне да покая. А ти, Христо, отивай на площада пред Александър Невски и почвай да проповядваш. И ти тръгвай и отивай да проповядваш. Така ще се покая народ. Как ще се покая? Нали, пита там ли свещеници. Абе, направете нещо народа да се покая. Е, какво да направим? Излете сред народа. Това е журналисти. А, не. А ако някой иска да се кае, ние сме в църквата да заповядам. И ние сме същите. Ако някой иска да се покая, да заповяда на Боли на Ливада и да се покая. И да се покая.
Ние ще се молим, брат Христо, но няма да мрънкаме, като стават катастрофи и като дойдат земетресения и като дойдат, защото това ще дойде. Така казва Господ. Силите небесни ще се разклатат. Ще се разклатат, ще дойде. Света върви към отстъпление. Масово човечеството върви към отстъпление. И то в четвъртък се махме там дни, когато сестрата си е купувала, нали, от американски автори. Християните, ако са болни и ако са бедни, те са прокълнати. Така ли? Прокълнат ли беше той слепо родени? Защо е слепо роден? За греховете на баща му ли? Какво е слепо? Какво казах? За да се прослави Божието име. Това са фалшиви учители, лъжливи учители, които са напълнили България с такава литература. Ако не си милионер, край, ти си прокълнат. Ако не си богаташ, добре, нека има богати, ама кой трябва да е богат? Оне, който се труди, може да легне под крушата и Господи, искам финансов просперитет. И нема финансов просперитет. Трябва да се трудиш. Ние ще се молим, брат Христо, но аз ти казвам, това е пътя. Казвам и нещо, което ме тормози. Имам чувство за вина. Един ден в едно събрание казах, Господи, моля те да събориш идолите на България. Сутринта загинаха Котков и Аспаров, които беха идоли на България. Това става. И сега не смея да кажа събори идоли, защото имат нови идоли, на които народът се кланя. Има един идол тук, ако ще Господ на площада Света неделя да го гътне, ще му се радва. И при водата има по-малък. Къде? При водата, чешмичките. Аполон, Аполон. Е, Аполон, да. Ви също. Аполоновци, не знам какъв е то Аполон. Гръцко божество. Ние християни ли сме или сме езични? Добре, ето представям тия пелешки, Господ ги знае, прочета ги, той е вездесъщ и знае абсолютно всичко. И е и всемогъщ и може всичко. Ако някой иска да прослави Бога, имате думата, или пак има да питате нещо, сестра Здравка. Да. Понеже стават много катастрофи, аз сетих, че преди години беше пътувахме за Годеч. И вървяхме, отдясно се движехме и на един завой, а срещу нас идваше кола от лявата страна. И при един завой, изведнъж този шофьор се измести, наближава и се измести от дясната страна. Срещу нас, срещу колата. И нямаше накъде, значи слязахме в едно на надолнище. Ама то благодаря на Бог, значи на надолнище така изпря колата, като погледнахме после надолу още пропът. Много стръмно. Оттам, ако, оттам ако как ще продължиме, не знае. И минава една жена. Откъде тая жена се взе, значи нямаше пътека нататък, възрастна жена и казва, вас само Бог ви опази. Казвам, аз знае. Аз знае, точно не помня думите, ама знае така е, тя, така е, че Бог ми опази, защото на никой от нас нямаше нищо. И колата нямаше нищо, само една от вратите, съвсем лекичко, едва забележимо, беше така малко деформирана. После, значи, път на помощ, извика сина ми, за да може да изтегли колата, защото не може да излезе. Но благодаря на Бог, че нямаше нищо, опазени живи и здрави. Искам да му благодаря, че в събота ходих в Лидъл и пазарувах. И да се намеря портмонето, извадих там всички неща върху един кашон и отивам на касата да пазарувам.
И се прибирам в нас, в събота, в... това беше с миналата събота, в неделя, тръгвам за служба, ме казвам, кърпата ми е в чантата. Отивам на Бачо Кер. Когато я потърсих, кърпата ми няма, хубаво, че имах една кърпа на врата, я сложих. В понеделник едва аз се сещам, викам, аз се извадих нещата в Лидъл. Дали пък кърпата не ми е там? И на Възкресение Христово освобаждам на сестра Галя, да и чистета Възкресение Христово и казвам, много те моля, отиди, там един кашон, аз си спомням, че си извадих нещата. Прибрах някои неща, но видях, че нещо остана, ама викам, дали не е тяхно чуждо да взема, да кажа, че, че крада нещо чуждо. И когато сестра Галя отиде, Бог да я благослови от сърце и благодаря, на някаква там кошница, видяла кърпата ми, тя ми е отишлела, те му съжим тая кърпа, ми е подарък и благодаря на Бог, че ми опази, защото втори ден кърпата е стояла там, без някой да я вземе. И за едни котета имаме в нас, разболяха се, просто бях и двете, те са четири мъртвечките, един голям котарак и едно по-малко женско коте, ама нито ядат, ама нито пият, ушичките им студени, болни. И те ще се умрат. И ние се събрахме с Любо, беше дошъл, събрахме се и се, се помолихме. И благодаря на Бог, че, че котетата оздравяха живи трави, започнаха да, да се хранят, да пият вода, да тичат. Благодаря му. И още за нещо му благодаря, че ми даде сили. Имах две дървета, те може би колкото юмрук така дебели. Аз не съм много така силна, обаче с Божия помощ, Господи помогни ми, изпрати ангели с секира, с търнокоп, с не зная какво, успях да извада корените на тези две дървета. Това е само с Божия помощ. Благодаря му от сърце, че ми помага, че ми дава сили. Благодаря. Добре, много на Бога. Друг, има ли? Там е на ръка. Здравя се, запишете да се помоля. За мен да, и за децата, за децата. Добре, се молим. Живи. За вяра на едно момиче, за вяра на едно момиче Снежана. Снежана. Снежана, която е тормозена от дух на лъжа. За нея, за вяра и покаяние. Амин. Добре. И аз искам да предложа моя приятелка. Дълго време се молим. Сестра Станка, тя също е болна от рак. Сестра Станка е починала от рак. Ама тя е починала. Аз не знае. Сестра Станка е кой каза, че е починала? Е, там. Починала е. Е, тук се нещо, дето е страх. Тя... Добре. Кажи. Искам да предложа един съсед от нас, който, на който майка му беше вярваща, идвахме до Казани. На кой? Ни съсед, който се казва Христо, майка му идваше на това събрание и беше вярваща. И преди да си отидаме, ни заръча да се моля за него, да повярвам. За кой? Кой? Съсед мой, на който... Твой съсед, майка му беше вярваща. Вярваща и идваше на събрание. Добре, добре. Господ да го доведе. И за една моя друга приятелка Виолета също. Тя ми каза, че е сънувала гълъб бял, който е вярвал сега на Великден. Ама на твоята приятелка и да едно евангелче или един мирен договор. Ще и да. Еми, но тя то... го е пуснала на прозореца. Оставила го е на пера. Да, добре. Кажи и Поли. За дете моя племени, много често боледува и пак е с температура. Всяка седмица нови нови антибиотикси и продължава да вдига температура. Да се молим за изцеление. Добре. Друг, за Петя ще, моля ви. Сестра... Кирил, какво прави? Сестра... Ние ще се Кирил да се помолим за изцеление, защото вирус след вирус. Вече три седмици, един мине, друг дойде, нещо в училище. Не знам. Кажи, Панч. Сестра Мария днеска пътува за Израел. Да. С още една сестра Вики. Тие, които пътуват за Израел, Господ да ги опази, живи и здрави. Защото нощеска имаше... Да се върнат. Имаше нощеска бомбардировка в Сирия, 120 ракети са изстреляни. Бог да опази. Да не попадна под обстрел там на сирийците и на руснаците. Една правда на жена ми и на семейство.
ни близка така, Панайотка. Ами, закъсва нещо психически, иска да се самоубива, викаме, дей, това е голям грех. Водил съм я на църква, говори сме за Бога. И за майка ми още, майка ми, кажи на брат Петър, очите ми остават, няма си ли, сядни се вътре, викам, ще му кажа. Панайотка, добре. Да, и за мен. И за майка ти. Ти, да. Казвам се Ангелина, много ви моля да се помоля. Очите ми загубих централно зрение. Просто клетките на ретината ми намира, макроната генерация. И аз само с периферното от тук, какво да видя така се е правил. За очите? Да. Добре. Да спре генерацията. А добре е после да седнеш, да те помажем. За моята Кристина искам да се помолим да промени отношението си към другите хора, защото тя само признава себе си и никой друг. И за моите стари кости. За старите стара Розария. Добре. И за моите уши и очите да се помолим. За очите. Да, за очите на Веска да се помолим. Добре, други има ли? Е, там. Там. Калинка. За майка ми, защото е... Майка ти какво става? Химиотерапия е това. Химиотерапия. За лоши стойности. И за моята анемия, защото се надолу върлят. Анемия. Еми да се изправим. Слава да бъде римито ти, Господи, благодарим ти, славим ти, величаем ти, свята Тройца, един Бог в три лица. Слава Тебе, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и помилвай ни, Господи, и цари ни, Господи, укрепи ни, Господи. Молим ти, Души Святи, чрез силата на изцелението да минеш от глава на глава, Амин. От сърце на сърце, Амин. От дух на дух и от душа на душа, Амин. И да развърши и освободиш телата ни от всяка болка и всяко страдание. Моля те в името на Исус, чрез силата на Исусовото име, изцелявай, премахвай главоволия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай хранопроводи, изцелявай стомаси, изцелявай цялата храносмилателна система, изцелявай панкреаси, изцелявай бели дробове, изцелявай трахеи, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, алелуя, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай, Господи, кожни заболявания, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай, Господи, всяка немощ, от немощи бесове развързвай и освобождай Твоя народ. Молим те за сестра Розали, изцели краката й, изцели ставите й. И цели ги, Господи, молим те, развържи дъщеря от тия нечестиви духове, и цели Цветанка, и цели сърцето, и цели косата й. Молим те, Господи, за Панайотка, тази жена, за която брат Пламен предлага, и цели помилвай я, и цели Бойка, малката Бойка, придай здраве, сили и мъдрост, и знание, и разбиране, да не я подведат нечестиви човеци. Защити я срещу тия нечестивци, Господи. Молим те за сестра Мара, и цари я и помилвай я. Молим те за сестра Здравка, и цари нея, и цари дъщеря, и цари снахай. Промени сърцето на снахай. И цари сина и благослови целия дом. Амин. Сине Давидов, смили се на Твоя народ. Слава Тебе, алилуя! Милост, Господи, за всички тия люди, които ние ги прочетахме, да, и които предлагат и братята, и сестрите, имената им, ти ги знаеш. Ти си вежде същ Бог. Амин. И си всемогъщ Бог. И те молим, Господи, да помилваш тия хора,
Приеми ги като писмени молби пред Тебе. Алелуя. И като устни наши молби, разгледай ги, особено на тежко болните. Да, милост за Павлинка, Господи, тази майка на 4 месечно или 5 месечно дете вече. Върни от смърт в живота, огледа детето си. Молим те за брат Васил и цели го съвършено. Благодарим те за подобрението, но те молим за пълно изцерение. Амин. Молим те за Румяна, Господи, и цели духа, душата и тялото и от всяка болест и всяка немощ. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Молим те за сестра Мария, която има проблеми и атаки от дявола. Разбържи, освободи от всяко нападение и от всяка атака на лукавие, да настане мир и радост в дома на Страл Бена. Милост, Господи, за Твоите деца. Господи, смили се за Петя и цери окото и цери крака й, но най-вече и цери душата и привлечи към себе си очистия. И направи, Господи, Твое чадо. Да, Господи. Молим Те, Господи, за Кристина и Емилия. Развържи тия млади момичета, освободи го от демон на шизофрения. Милост за Анелия, Господи, освободи от всяка атака на лукавия. Да настане мир и радост в дома на страстни Жана. Помилвай ги, благослови ги. Господи, милост за сестра Веса, майката на Пламен, укрепи здравето и силите й. Молим Те за сестра Елена, укрепи здравето й. Молим Те за Гинка, освободи я и цария от болки в кости и стави. Молим Те за Димитър, освободи го от цигарите. Молим Те за Красимира, освободи от демон на тютюнопушене и на алкохол. Господи, развържи и освободи я да бъде наистина свободна. Милост за Доротея. Господи, помилвай я. Сине Давилов, милост за Калинка, укрепи здравето и силите и цария. И цари кръвта й. Освободи от анемията. Благослови майки и Господи, която е на химиотерапия. И цария и помилвай я съвършено. Господи, помилвай Твоя народ. Сине Давидов, смили се и за дома на брат Иван и стара Мария. Господи, благослови Цецка, благослови Николай, дай му съвършено здраве и съвършен мир. Милост и за Николай на Марта, милост и за самата нея. Помилвай я, Господи. Сине Давидов, смили се на стара Лили, над Антонио, на Делия. И цири костите и ставите. Алелуя. И цири и премахни болките в ставите на сестра Роси Ганева. И цири освободи от този демон, който вечерно време, нощно време я атакува. Да. Господи, очисти дома и помогни и тя да си очисти къщата от всяка нечистота. Милост, Господи, за Твоя народ. Молим Те за сестра Виолета. Господи, помилвай я и царинея и дъщеря и дай пълна победа и царение на духа, душата и телата й. Молим Те и за Валентина, Господи, вдигни от леглото, освободи от този лукав, хитър дух, който я лъже и я мами с тия добавки, които всеки ден ги чете и ги гледа по телевизията и се трови. Помогни да погледне и да пие от извора на живата вода, за да бъде и царена. Сине Давидов, свили се за всички Твои люде, малки и големи. И сега Те молиме, Господи, изпълни желанието на брат Христо, българския народ да бъде доведен до покаяние. Всички ние желаеме този народ да бъде доведен до покаяние. Изобличавай магьосници, еретици, антихристи, които пращат хората при гледачки, врачки, магьосници.
Моля те да разрушиш делата на магьосниците. Молим те да опазиш и да защитиш домовете на християните от чародеи, магьосници и сатанисти. Разруши делата на сатанистите в България. Съсипи делата на магьосниците. Направи нищожни клетвите. Господи, нека да се яват Твоите дела в България, както някога в Израел. Моля Те, върши чудеса и знамения и царения и освобождения между Твоя народ в България. Амин. Слава да бъде името Ти! Молим Те, благослови и помилвай нашите по плод роднини, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Господи, молим Те за нашите сънародници по лицето на целия свят. Молим Те за брат Димитър в Чикаго. Там някои са дошли и са създали бъркоти в църквата и ние Те молим и тези хора да се покаят, макар и да имат себе си за велики евангелизатори. Господи, тие, които създават бъркоти по църквите, изобличавай ги, разкривай делата им. Всички вълци, облечени в овчи кожи по църквите, разкрий ги, Господи, свали маските им, за да види народа, кому служат. Слава да бъде името. Благодарим Ти, славим Те, величаем Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. И сега желаем да Ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, Отче си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина на Божи, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил в Духа Светия и Дева Мария и стана човек. И прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край, и Духа Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, на и който е говорил сред пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето, предлагаме тия дрехи пред Теб, за да бъдат осветени. Но ние Те молим да поръсиш човеците,
върху които ще бъдат поставени тези дрехи с Твоята кръв, да ги очистиш, да им подариш спасително покаяние, да им говориш на сън в нощно видение, да говориш на сърцата им, за да извикат самите те към Теб, за да дойдат при Теб, защото си обещал, че никой, който дойде при Теб, няма да бъде изпаден вън. И Ти няма да угасиш замъждал фитил, нито ще пречупиш пречупена търст. Но всички ония, които Те търсят и малко вяра да имат в сърцата им, усили вярата им, укрепи вярата им, и цари, и помилвай ги. Освети тези дрехи, Господи! И когато бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца, Сина и Святия Дух, всички болестни, зли, нечисти, магиостнически духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас и не се връщайте обратно в името на Отец, Син и Святия Дух. Амин. Амин. За малката бойка, да, който е седнал там, виждам един такъв, е такъв един кръст православен, сив на цвят, така се издига. Издигна се изправ. Окей, това състрадание. Кай се, вика и добре направи, че поиска прошка тук от църквата и от мен. Какво си говорил, аз не знам, ти си знаеш, аз ти прощавам. И църквата, вярвам, че всички ти прощават. Прощавате ли? Да. Ето, всички прощаваме. Но за напред внимавай и запомни това, което ти казвам. Не говори по адрес на никоя църква. Православна, католическа, баптистка, методистка, адвентна дори, каквато и да е. Защото Исус казва, където двама и трима са събрали, в Моето име аз съм там. И когато говориш против тая църква, говориш против Исус Христос. И няма да имаш отговор на молитвата. Ти говориш против църква. Тая църква не е истинска, она е истинска. И всяка църква си мисли, че тя е истинската и другите не са истински. А Исус е навсякъде в целия свят. Чуваш ли ме добре? Да. Не говори против никаква църква, против никакви християни. Защото оттам може да ти идват проблеми. Сигурно. Аз съм сънувах тази сутрин такъв сън, че хора са се изправили срещу мене, братя, двама, трима, и ми говорят нещо, и аз срещу тях викам, не чувам. Какво беше това? Не чувам, не ви чувам. За анемията, само сестата ли беше, за проблема с анемия. Едно цвете, не мога да видя какво е цветът, така пречупено, не откъснато, пречупено цвете, на живо още. И за Валентина, още преди да кажеш, че трябва да погледя Словото на живота, виждам един половинка, около половинка черен хляб, ама от тия, които не са нарезани, и една филийка отрезана от него така. Хляб и една филийка отрезана за Валентина. Еми, трябва по-прости страна. Тя се заблуждава, че всичко това, което се рекламира по телевизията, е много... Казвам ви това между другото. Тия хранителни добавки, това е търговия. Това е търговия и не се въобразявайте, че ще станете много здрави и много изцерени с тия хранителни добавки. Само ви обират парите. И биопродуктите също. Моля? И биопродуктите също. Ама също биопродуктите, ето тип, че има някакъв приятел там, който продава сирене. И на една витрина пише био, другата пише обикновено сиво.
И това било, вика, го продадох. И вземах другото, да го сложих там, дето е било и не било. А то нито е било едното, нито другото. И хората летат било. Тя земята е толкова замърсена, че няма къде да се гледа. Няма къде да се насади. Върху цялата територия на България има стронци. Няма как да стане било. Трябва да ги работи некъде на Северния полюс или в Антарктика или там некъде. Земята е по целия свят и замърсена. И сега отгоре продължава да ни ръсат и викат, че това не е верно. А ние слепили сме отново отгоре коста. Тия 120 ракети, дето ги изхвърлиха за един час, всичко това пада на земята. А това е барут вътре и каполина. Това е тип и пушек и огън се разнася по целия свят. Значи, още докато пеехме песните, предпоследната песен на 595-та, третия куплет, пише да работиме. И аз виждам една жена, която копае с мотика. Има някоя сестра, която работи на Божията нива и върши нещо там, прави, благовества, нещо прави. За тази жена, учителка по пеене, която е с ларингит и дъщеря, която е болна от грип, за съжаление виждам пречупен кръст. Дали е така, не знам. Еле, има ли такова нещо? Не знам. Пречупен кръст, не вярвам. А? Не знам. Казвам какво виждам, пък оттам нататък те да казвам. Абе да нямаш моята борба на Хитлерова. А? Не. Не. А може да има някаква литература? Не, искам да кажа нещо. Имам проблеми в училище, точно обратното искам да кажа. Преподавам барокова епоха, която навсякъде всички Бах, Хендел, Вивалди, всички са християни вярващи. Бах има произведение Исус е моят живот. И не мога да не го преподавам на децата това. Пише дори колкото е със светски учебниците, пише и там, че ораторията е създадена по библейски и евангелски текстове. И тяхната класна на един от седмите класове, която е антихристка, тя е доказала, дори всички цялото училище чакат да се пенсионира тази година, мразаха децата, бие ги с пръчка и понеже казаха директорката, че ги бие с пръчка, тя ми каза, взех пръчката, но сега ги била след. И така, и е такава мраза, повечето деца да идват вика какво да правят. Абе, да не има такава... Взема за тройка уиски. И аз се казах как може и така. И тя ме замрази и сега настроила класа си да пишат срещу мен и са написали, че аз в часовете преподавам, че говоря за Бога, а ние не искаме да слушаме, така казва класа. Така, и това е, и те написали там, всеки написал. Защото мен, няма как да не го кажа това. Оратория Месия е написана от Хендел, Спасителя. И те трябва да знаят това. И го има в учебниците. Така. Както не, това е стоп, мале, стоп, че не служат. Така че, който има сърце да се моли за мен, да тая ситуация просто... Погледни си в библиотеката нещо. За библиотеката искам да кажа, че изхвърлих повече от 200 книги. Като с брат Димчо говорихме, до кофите, това беше миналото място. Може би останало, да не знам, нещо да не ще преровя. Остави само музикалните книги, Шопен, Бетовен. На Желев фашизъм. Няма такива неща. Ще преровя, не знам, иначе няма какво да е друго. Чупен, да се положи. За високо кръвно. Виждам медицинска теглилка, която се движи наляво-надясно, за да се балансира. Намалете количеството на храната, а и качеството. Така, за Цветанка, която е с силна анемия. Виждам стар автомобил от началото на 20 век. Отворен автомобил с манивела отпред на двигател. Има нещо старо. Некое старо заболяване може да имаш,
откъдето идват тия неща, припомни си какво си боледувала. Ама не, това е Цветанка, имаш още една жена за себе. Не, за... Ама има ли такава Цветанка? За Цветанка, която аз предвам. А, да, това не е за тебе, да. Нещо кажи, старо има. Кажи, има нещо старо. Какво трябва да се покаже? Какво заболяване, да го обърне внимание. Тя е болница. Тя за Павлинка, която е с рак на белия дроб, виждам една голяма мишена, бяло-черна, и в център, където е десетката, е забита черна стрела. Може да е направено нещо магиосничество, има някаква клетва срещу нея, ще трябва да се срещнем и да говорим. Така, за този син, който е болен от шизофрения. Наско. Американска червена кола, голяма, с подвижен черен покрив. От старите американски кои бяха. Той е болен от шизофрения, той постоянно се кара с майка си, стои около него, той не е виновен. Всеки, който го дразни, той избухва и си кара. Това е кола. За Антонио, който е с перде на окото. Значи виждам една штора, сега ги има тия штори, които се спускат нагоре и надолу, когато хората излизат, ги пускат обикновено, а като през нощта се спуснат, тия сутринта ги дигат и сега виждам как штората се дига и се вижда дневна светлина. И лекарите се чудят, той е на 92 години. И той иска да го направят операция там, какво беше лазерен. Но те му казват, че не могат да му гарантират. Аз съм свидетел на най-малко три сестри, на които им направиха операция лазерен лъч и трите ги ослепих. Едната е Нора, която си забина, вие знаете какво стана с нея. Другата е Мария Коенжива, която също е наша сестра и още една сестра има. Направиха им операция и тя ослепя. Не казвам, обаче има една сестра, която и направих операция и тя сега си вижда. И тя е там отзад. Нали? Зависи какви са лещите и въобще какъв е екипът. Зависи какви са лещите, какви са специалистите. Нали? Това лазерен начин, аз го вярвам, че е така, обаче зависи от чии ръце попадна. Също се моли за един брат, който също има перде на окото. И виждам една кола, която и света фаровете. Брат Димитър. Не е той, друг. И за друг се моли. Брат Димитър вече не ми се дава нищо. Така, за бедните българи, виждам, върви черна каляска, черна, абсолютно черна, като погребална, но не е погребална, просто такава е, такъв е цветът. И отзад на каляската стои един мъж с изцяло черно облекло и с цилиндър на главата. Това е за бедните българи. Еми, бедните хора, трябва да се обърнат към Бога, те слушат дявола. Това черният цилиндър е дух на смърт. И те тичат при банка, тичат при окултисти, тичат при лъжи учители, които проповядват финансовия просперитет и сами навличат на себе си проклятие. Всяко отклонение от Божието Слово ни води към проклятие. Всяко отклонение, така казва апостол Павел към Галатяни. Ако дори ние, или ангел от небето, ви проповядва нещо по-друго, това, което ние ви проповядва, да бъде анатема. Анатема отлъчен за вечността от църквата и обречен на унищожение. Това значи анатема. Ако някой ви проповядва нещо по-друго, и ние виждаме,
плодовете, книги, с този финансов просперитет, така са подмапили хората. И че тебе направо да се смееш и да плачеш. За Розалия, за костите и ставите, виждам една крачна, ръчна помпа за гуми. Те така се помпат гуми, хваща се с ръце. Еми, трябва да ги купим една помпа и да почне да... Явно трябва движение повече. Да се вижда. Независимо от немощта се моли за сила. А за твоята племеница виждам един штангист, който си е сложил штангата зад врата и така кляка става кляка. Но штангата е лека, не е тежка штанга. И трябва гимнастика и тя да трябва се движи. За Валентина, за изтерение, виждам куче особена порода с изострени уши така напред върви. И ушите са му, но са му остри такива. Върховете са остри. Да. И, не... и са изпънати. За сестра Веса, за изтерение, гори свещ. Ама това не значи, че е умрял. Е, има молитви. Гори свещ. Молитвите се приемат. За Красимира. Цигарите, за цигари и алкохол. Грозно същество. Има една реклама за мърсотия и там има такива грозни същества, които се кикотат и се смеят. Дух, дух. Трябва да се гони това дух от тебе. Така, за българския народ. Народ, да. За покаяние. И чувам вън търговците от храма. Така. И последно за дрехите. Самолет хвърли бомба и бомбата избухна. Ще чуем добри вести от дрехите. Някои ще получите царене да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовите, Амин. С родовите, Амин. С народа ни, да, Господ. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин!